Добър ден, приятели! Искам да ви покажа една баня, който съжаление се прави много лошо. Сега и това винаги казвам, че ефтино изли се скъпо. Винаги е така. Това е така. Няма начин. Не всички може да лепи плошки. Ето, сега ще ви показвам тук как се лепил в пода. Ето, гледай, всичко криво, не знам, добре, няма значение, поне този човек свършил работа. Но, плоскаджи как да, ето, гледай колко е голяма фуга тук. Направо полудявам. Ето това нещо, то не знам. И как той го правил? Той е слушил силикон, дебел силикон, за да може да не знам. Гледай колко е дебел силикон, виж. Гледай каква е работа. Как често на работа, много трябва да внимавате, защото не всички може да прави баня. Сега знаете, това е от мене. Чао!